Добър вечер! Утре времето отново ще е предимно слънчево. Преди обяд в източните райони и на места по поречието на Дунав ще има ниска облачност и мъгла. Максималните температури в повечето райони ще бъдат между 22 и 27. В Русе ще е към средните за страната 25 градуса. И в останалите региони градусите ще са високи, 26 на места 27. Най-топло ще е в централните и южните части на страната. В неделя и през следващата седмица до петък съществена промяна в температурите няма да има. Времето ще остане топло за периода, в повечето райони слънчево. Преобладаващите максимални температури ще са между 22 и 27, а минималните най-често между 7 и 12. Слънчев уикенд ни очаква, порадвайте му се. До понеделник!